Здравейте, приятели! Хареса ли ви нашия коледен календар? А искате ли да видите как го направих? Днес съм станал рано да ви покажа точно това. Мислейки как да го направим, реших да използвам този пъзъл. Просто всяка част трябва да е кутийка и частите ще са 24. Ето тази част трябва да стане на кутийка. Очевидно трябва да стане по-висока и да има цифричка отпред. Ето я, първата версия на кутийката е готова с цифричка и капаче. Пъзела остава на гърба, а пък дръжката е плоска, за да може парчето да легне спокойно върху нея и да се реди пъзела. Дръжката се изтегля, така че да не се чупят ногти на ръба. Обаче има няколко проблема. Първо, че дръжката се върти и цифричката от 6 може да стане 9. Другия проблем е, че дръжката изглежда прекалено къса и е малко неудобна за боравене. Ето и версия 2 на кутийката. Мисля, че реших проблема с дръжката. Вече се изтегля достатъчно, така че да може да се хване и изтегля удобно. Не се върти, така че цифричката винаги е правилно ориентирана. Проблема тук обаче е тази форма на класически пъзел кара капачето да заяжда при изтегляне, което отново може да доведе до нараняване на ногтите или на пръстите. Ето я и версия 3. Хубавата дръжка, капачето се отваря съвсем спокойно и не заяжда. И така, формата на сърце разделих на 24 части, добавих капачета, които номерирах спираловидно. След това добавих и коледните мотиви. Моделирах кутия, която да побере всичко и капак за лесно и удобно пренасене. Мисля, че съм готов с дизайна, отивам да го пускам на принтерите. Всичко изглежда готово. Отне повече от 20 часа да се принтира. Сега чакам само малко да изтине, после ги свалям и сглобявам. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се ви е харесало и ви е било интересно. Очаквайте и други такива видеа, където показваме как правим различни неща.